Здравейте! В бъдеще се предвижда мобилните телефони да бъдат зареждани без зарядно устройство и без директна връзка с електрическата мрежа. Прототипът може да се зареди чрез електромагнитни сигнали и безлични станции, мобилни и телевизионни антени, както и други излъчващи източници, които се намират постоянно около нас, обявява Марко Ровала срещу научното списание Technology Review. Ровала е един от учените, които са работили на този прототип през последните години в изследователският институт на Nokia в Кембриджския университет. Зареждането на батерията чрез електромагнитни вълни е достатъчно, за да се поддържа за неограничено време модус в готовност на мобилния телефон, допълва Ровала. За да достигне нужното за това напрежение от 50 мВ, са нужни около 1000 силни радиосигнала от околността, коментират критиците на този проект. Колко силно трябва да е натоварен света, в който живеем, с електросмог, за да могат още в този момент милиони мобилни телефони да поддържат модус в готовност, и то за неограничено време? Отговорът на този въпрос, свързан и проплъжващ се геноцид, може само толкова дълго да се бави, колкото са налични спящи и корумпирани съдии, извършващи дейността си. С това се разделяме.